Рискувате управлението, а в същото време смятате, че не е време за предсрочни парламентарни избори. Какъв е изхода в тази ситуация? Проблем има и той е дълбок. И решение на този проблем трябва да се търси от парламента. Президента не може да иска оставки на когото и да е. Но в тази ситуация аз винаги ще бъда на страната на гражданите. Те виждат, че не са приоритет за сегашното управление. И то губи тяхното доверие. И също така българите ясно съзнават, че всички действия и извинения от тук нататък на властта имат една цел. Да не загубят властта, с която са се страснали. И между другото, според мен е важно, всяка власт, независимо дали сегашната или следващата, трябва ясно да разбере, че няма да може да управлява по досегашния начин. Българите все по-решително и организирано ще търсят правата си, защото се измерват не само с миналото, а и с държавите около нас. Някои ваши критици ви посочват като подстрекател на тези протести. Как бихте коментирали това твърдение? Мисля, че протестите са закономерни и основателни. И никой закон не забранява организирането на протести. Така че таки въпроси са и релевантни. Премиерът е убеден. Срещате се с Корнелия Нинова, а отказвате да се срещнете с представители на ГЕРБ. Ами, нека не бъркаме закон с визи. Вече много ясно поясних, че няма как президентът да обсъжда с депутати закони, които са в процес на изготвяне. Той е на края на тези закони. Госпожа Нинова, като лидер на БСП, поиска да ме запознае със своята визия за България. Аз съм готов да приема лидерът на партия ГЕРБ, господин Борисов, и да изслушам неговата визия за справянето с корупцията по високите етажи на властта, за прекратяването на катастрофалният срив на инвестициите, за икономическото догонване на държавите от Централна и Източна Европа, които се откъснаха далеч напред по темпове на икономически растеж и по качество на живота. Покана за среща ли? Да, съм отворен. Господин президент, вчера поредният представител на патриотите отправи обидни квалификации към майките на деца с увреждания и към самите деца с увреждания. Това според вас трябва да бъде реакцията на правителството в тази ситуация? Аз вече изразих своето мнение по тази тема, но правителството трябва то да реагира. Коалицията трябва да реагира. За мен такива изказвания са недопустими от управляващи. Категорично. Казвате как не трябва. Как трябва, господин президент? Тъй като има разнобой в управляващите отново. Управляващите се опариха вече с Истанбулската конвенция. И явно в момента се лутат как точно да определят своята позиция. Разбирам, че им е трудно, защото до сега те открито навън не са изразявали някаква твърда българска позиция. Проблемът наистина е глобален. И като глобален проблем, според мен, пакт трябва да има. Но предлаганите текстове в този пакт не работят в никакъв случай в наш интерес. Защото има вътре клаузи, колкото и да не обвързваш, които поставят на риск и национален суверенитет, и социални системи, и вътрешен мир. Позицията на България в декември месец при това положение? За пакта. Да не подписва пакта. Бихте ли казали, дали сте запознат с петицията в интернет, която върви за въвеждане на извънредно положение от вас? Не, не съм. Което ще бъде поискано в неделя. Не, това е смешно. А господин президент, добре, кажете се пак как трябва. Мониторинговия доклад на Европейската комисия. Според нея България не е блато и бихте ли се извинили за това? Кой казал, че България е блато? Вие в ваше изявление. Извинявайте, вие всички бяхте там. Никога не съм казвал, че България е блато. А че трябва да се измъкне от блатото. И съм казал как. Е в блато? И вие, как? И вие би трябвало като журналисти, които всички бяха там на тази лекция, да предавате правилно какво съм казал. Иначе стоите на страната на фалшивите новини. Добре, от кое е блато и как? Пояснете малко, ако не искате да ви разбираме погрешно. Заповядайте на моята лекция. Няма да я преподавам всеки ден. Защо? Благодаря. Thank you.